Вчерашния ден имахме така доста отговорни задачи по съпровода и охрана на всички. Той процес беше и през седмицата по отношение охрана и съпровода на изборните книжа. Вчера завършихме охраната и съпровода на машините за електронно гласуване. Всички секции, които бяха оборудвани с машините, бяха взети под охрана в края на работния ден от служители на Министерството на вътрешните работи. Днешния изборен ден започна нормално, без проблеми на територията на страната, така че беше осигурен до настоящия момент. Предполагам, че така ще бъде и до края на изборния ден. Възможността на всеки български гражданин да упражни своя вот. От началото на провеждането на специализираната полицейска операция, която е във връзка с изборния процес, гарантираща вота на гражданите и противодействие срещу купения вот, до момента са постъпили 849 сигнала, като за същия период на предходните избори имаме постъпили 509 сигнала, т.е. имаме завишение с 69,1% при постъпилите сигнали. При образуваните досъдебни производства към настоящия момент са 124 спрямо 99 на предходните избори. 25% е нараснал броя на образуваните досъдебни производства. От тях бързите са 111 спрямо 91 от бързи досъдебни производства за предходния период, т.е. имаме с 22% завишение. Задържаните лица са 71 от началото на специализираната операция, спрямо 66 за предходния период, т.е. отчитаме 7,6% ръст на задържаните лица. Предупредителните протоколи във връзка с всички наши действия по получените сигнали са 1789 спрямо 1307 за предходните избори, като тук отчитаме 36,9% завишение на протоколите, които изготвяме по член 65 от ЗМР. Това е една добра превентивна дейност, която извършват колегите в хода на извършените проверки. Специализираните полицейски операции на територията на страната са 227 спрямо 167 за предходните избори, т.е. имаме 35,9% повече проведени полицейски операции на територията на страната. Използвам случая да ви запозная с едни други данни, които касаят списъците, които бяха изпратени в Министерството на вътрешните работи, във връзка с лицата, които бяха фиксирани вътре, като лица, които имат отношение към купуването. Докато говорим за задържаните, само ще може ли да ви попитам, докато говорим за задържаните лица, в тези 124 влизат ли двамата задържани, които днес нападнаха екип на БТВ в Хасково, и те все още ли са само двама, защото по моя информация вече се е завършило с разпознаването там на място. Така че в тези 124 влизат ли двамата и все още ли са... Тези в Хасково, които са задържани. Действията по разследването продължават там, така че тези две лица са в тази бройка. И повече няма или няма данни за повече да бъдат задържани? Към настоящия момент са 124. Няма, да. До 20 часа или до 21 или до 22 те може би ще нараснат. По отношение на списъците, които постъпиха в МВР, първоначално постъпи списък от 200 лица, после втори списък беше 168 лица, постъпи и трети списък. От тези списъци общо са 245 лица. Казвам 245, защото в тези три списъка голяма част от лицата се преповтаряха. 203 лица от тези 245 са разпитани по възложените проверки. От този списък установихме починали лица. 15 от тях са в чужбина от тези 245. 23-ма не са установени на адресите, на които имаме като адресите регистрации, и нямат актуални мобилни телефони,
така че да успеем да стигнем до тях и да извършим съответните действия, които са свързани с фактите и обстоятелствата, които са посочени в сигнала, а именно участието им в купуване и продаването на гласове. Тоест, нашите действия по установяване на тези 23 лица продължават и в момента.